За наградата Архитект на 2010 година в категория жилищно строителство тази година се състезаваха 15 обекта. Сигурна съм, че журито е било доста затруднено да номинира измежду тях само 3, но така или иначе такъв е регламента. И така, номинираните архитекти и обекти са Артекс Инженеринг АД за комплекс Артекс Премиум, улица Тинтява, 13, София. Архитект Борислав Игнатов за жилищна сграда в местност Парцела, село Звездица, област Варна. Архитект Елена Апостолова, архитект Тихомир Стоянов за жилищна сграда на булевард Цар Борис III Обединител, 128, Пловдив. Наградите ще връчи инженер Ангел Коджаманов, изпълнителен директор на Пътища Пловдив. Ще се опитам да кажа няколко думи. Участваме няколко пъти вече в тази прекрасна инициатива. И аз като представител на инфраструктурните строители, имам предвид инфраструктурното строителство, желая за бъдеще, имайки предвид, че и ние сме строители, да участваме и ние в този конкурс. Просто това е моето желание. А сега поздравявам победителите. Надявам се. Да. Трето място в тази категория журито отреди за архитект Елена Апостолова и архитект Тихомир Стоянов за жилищна сграда на булевард Цар Борис III Обединител, 128, Пловдив. Моля архитект Апостолова и архитект Стоянов да заповядат при нас, за да им бъде връчена наградата. Благодаря на журито за наградата. Особено благодарност изказвам на проектантския колектив, с който работихме, и най-вече на фирма Калистомати в лицето на господин Нанков за начина и професионализма, по който изпълни сградата. Благодаря. Второ място и грамота получава Артекс Инженеринг АД за комплекс Артекс Премиум, улица Тинтява, 13, София. Моля представител на фирмата да дойде да си получи наградата. Благодаря на всички за признанието и най-вече на журито. И благодаря, че независимо, че сме от София, все пак сме оценени от пловдивската общественост. Приятна вечер на всички. За архитект на 2010 година в категория жилищно строителство журито определи архитект Борислав Игнатов за жилищна сграда в местност Парцела, село Звездица, област Варна. Благодаря на журито, благодаря на всички, които са тук. Много съм трогнат, абсолютно не съм очаквал тази награда. Е голяма чест за мен. Благодаря много и на здраве. Честито на наградените. А сега е време да разберем кои са отличените архитекти в категория нежилищно строителство, в която тази година се състезаваха 12 обекта. Журито номинира следните участници. Амфион ООД за езиково училище Дорис Тенеди, София. Архитект Петко Прокопиев за обществена сграда Тракия Нова в жилищен район Тракия, Пловдив.
архитект Стефан Добрев, за търговска и офис сграда на булевард Цариградско шосе 159 София. Трето място и грамота в категория нежилищно строителство се присъждат на архитект Петко Прокопиев, обществена сграда Тракия Нова, в жилищен район Тракия Пловдив. Архитект Прокопиев тук ли е? Или представител някой, който да го представлява? Второ място и грамота получава архитект Стефан Добрев, търговска и офис сграда на булевард Цариградско шосе 159 София. От името на архитект Добрев изказвам благодарност на всички присъстващи и на журито. Наградата архитект на 2010 година в категория нежилищно строителство отиват при Амфион ООД. За езиково училище Дорис Тенеди, София. Драги гости, развълнувам се много от тази оценка. Искам да кажа една добра новина, че в България вече започнахме да строим училища. Това показва, че нашата страна се променя. Още по-хубавото е, че ние, българите, започнахме да оценяваме тези проекти, което показва, че я чакаме тази промяна и сме готови за нея. А от това печелят само нашите деца, които го заслужават. Благодаря ви.